Здравейте с Култура БГ. В последния ден от ТАСС сезонните ни срещи. За сметка на това каква раздяла професор Михаил Неделчев на 80 години, рождение му ден е в неделя, на 17 юли, но тъй като това е последната ни възможност да го видим и да поднесем своята почет към него. Той е тук при нас, заедно с професор Пламен Дойнов. Добре дошли. След това за последно ще представим нашия традиционен петъчен кино афиш с летните филми. Ще уважим и Харисън Форд, който също направи 80 години. С Благой Иванов и Димитър Дринов естествено ще свършим тази работа. А какво ни е подготвила днес Александра Гюзелева? Здравей, Шани! Здравей, Дими! Днес ще си говорим за летния сезон на Софийската филхармония, който започна. Концерти на открито. Тук съм в атриума на квадрат 500. Доколкото разбрах, предишния концерт на 10 юли е бил не само препълнен, но имало и правостоящи, което е чудесно. Днес ще си говорим за концерта, който предстои в неделя на 17-ти с квартет. Очаквам музикантите малко по-късно. Каня всички зрители, ако все още има билети, да се поинтересуват и да дойдат на тези прекрасни концерти. Благодаря ти, Шани. Ние сега оставаме изцяло на темата. Професор Михаил Неделчев на 80 години нищо не честития, това не се прави предварително. Така е. Но така или иначе, ние сме в разгара на всенародните тържества. По този повод вече можем, как така, да изнесем хоругвите и да се подготвим за случващото се вчера. Беше юбилейната научна конференция с едно изключително впечатляващо участие на различни колеги, анализатори, хора посветени на науката, така както и професор Неделчев. Аз няма да му дам на него първи думата, професор Дойнов, да не мислите. На вас ще дам като страничен наблюдател на неговия принос. Професор Дойнов беше водещ и организатор. Точно така. Не само искам да кажа, ето този брой на литературен вестник, който е посветен на Михаил Неделчев, което е също така една изключително проява на почет, както си е редно всъщност, защото ние не ни бива много в изразяването на уважение и почет към нашите така големи съвременици. Историята с Михаил Неделчев обаче е друга. Тя отива в една позитивна традиция, защото ние вчера в Нов български университет, разбира се, трябваше да честваме нашия почетен професор. Михаил Неделчев е почетен професор на Нов български университет. Подобаващо, както се казва, да го честваме същностно, академично, да се опитаме да обозрем иначе необозримите негови приноси в областта най-вече на литературната история, но разбира се в областта на критиката, на текстологията, на цялото литературознание, знанието за литература. И затова близо 20 участника от почти всички академични центра в България. Някои, повечето от тях в залата, други онлайн, всъщност говориха за различни страни, да кажем, за литературния персонализъм, който той е така емблемата на това понятие в нашата литературна наука. Разбира се, за неговите приноси за Яворов, за Пенчо Славейков, кръга мисъл изобщо, също център на неговото внимание. Говорихме за... Аз лично, например, говорих за системата от понятия, през които професор Неделчев мисли и реконструира литературата на Народна република България. Той всъщност е един особен случай, няма друг в съвременната ни литература, който съчетава критика от преди 89-та година с литературния историк след това, който не просто продължава заниманията си от епохата на комунистическия режим, а ги подлага на преработване, на литературно-историческа преоценка и прави една нова литературна история за този период. Тоест, страшно много бяха акцентите в тази конференция. Но аз, естествено, няма как да разкажа това. По-скоро бих искал да кажа само в две изречения още, че знаете ли, така според мен трябва да бъдат чествани юбилеите на учителите. Тоест, те не просто са ни учили, нас обаче, това са учители от втора и трета степен. Това са учители, които не просто ни посвещават в тайните на занаята. Такива учители има много.
Но Михаил Неделчев е сред онези учители, които освен, че ни посвещават тайните занаята, създават от тези, които учат, общност. И вчера се видя първо тази общност на Нов български университет, второ и общността на литературоведите, на литературните историци най-вече в цяла България. Тази общност на литературните историци, разпрострени в София, в Велико Търново, в Благоевград, в Пловдив, беше видяна вчера. Може се да се види, дори да се пипне. Така че така трябва да бъдат чествани учителите. Да, има един притеснителен момент, професор Неделчев, нали? Когато това му се струпва на човек на главата, той в един момент си казва, добре, де, аз това заслужавам ли го, правилно ли е това? Успявате ли отстрани да погледнете? И въобще човек може ли да се отстрани от една такава ситуация? Аз първо искам да кажа, че много почитам юбилеите. И за всякакви юбилеи съм писал много текстове. И съм участвал в юбилеи, разбира се, юбилеи на наши писатели класици, които не са живи повечето. Така че не се притеснявам от това. Добре. Както казах вчера, всъщност възприемам всички неща, които бяха изговорени, а наистина бяха прекрасни доклади се чуха. Не защото са посветени на моите книги, на моите текстове, а защото това беше възхвала на литературата, литературата и литературната история. И всъщност така възприех и така благодарих на колегите за това, че те почитат по този начин, чрез мен, почитат литературната история. Аз като един от тях, макар че, разбира се, съм станал на повече години, те са доста по-млади хора, но аз се възприемам като един от тях. Не случайно, от доста години ръководя една литературно-историческа школа на името на доктор Кръсто Кръстев, която има най-различни акции, кога с по-голям успех, кога с по-затихващи функции, но тя работи. И вчера се видя, че работи, защото тези хора, тези колеги, които участваха, повечето от тях бяха членове на тази литературно-историческа школа, посветена на доктор Кръстев. Професор Дойнов каза учител. Възприемате ли се също така и като учител? Ние се учим взаимно. Аз непрекъснато уча от, примерно, професор Дойнов, който ръководи една голяма програма, цял много проекти, така да се каже, които се движат комплексно, за проучване на литературата от периода на НРБ. Аз участвам непрекъснато също в тази програма. И част от моите текстове, които съм написал последните, са написани в рамките на тази програма. Тоест, там той мен ме учи, така да се каже, как да изследваме литературата на НРБ. Разбира се, аз имам това предимство пред тях, че помня, че съм участвал във всички тези сюжети, че ги, така да се каже, съм ги живял тези сюжети. Литературно-исторически и социокултурни. Но, пак ще кажа, аз непрекъснато първо чета младите си колеги, както и те, надявам се, мен ме четат, но то си пролича, впрочем, вчера, че наистина са чели. И наистина ние се учим взаимно и наистина взаимно просто се индуцираме, взаимно се пришпорваме да се занимаваме с литературна история и въобще с литература. Което е, не знам, вие ще ме поправите или пък не, занимаването с литературна история с българската писателка и въобще творческа общност, защото той има много измерения, като че ли от моя гледна точка е някаква форма на ескейпизъм. Едно място, едно островче, в което човек може и много по-леко да преглътне горчилката на всичко това, което бита ни причинява. Говоря и за политически, обществени трансформации, простоти, казано така, съвсем хъшлашки. Вие по този начин ли се отнасяте или по-скоро имате по-трезво отношение към това, което се занимавате? Не се отнасям към литературната история и към литературата само по един единствен начин. Понякога за някакви мерзости, които са се случили в литературата, изпитвам омерзение, разбира се. Да. И съм написал и яростни текстове, които са точно в тази посока. Но за мен литературата е едно поле първо, което свързва хората. И освен това, една идеална дейност и едно идеално въплъщение на българския национален характер, дух, на българската национална история. Така че много са посоките, по които аз вървя към литературата. Но да кажа, че
За мен литературната история е нещо, което тече непрекъснато в мен. Аз сънувам литературно-исторически сюжети. Сигурен съм, да. Да. И всъщност литературната история е нещо, което просто непрекъснато ме вълнува, непрекъснато ме възбужда. Така че нямам нужда да се отнасям към някакви други светове. Аз съм в литературната история. Освен това, може ли да добавя нещо? Става дума и специално при професор Неделчев, но и въобще мога да кажа и в така общността, която заедно изграждаме и споделяме. Няма е тази остра разлика, тази категорична граница между литературна история и съвременна литература. Тоест, това е интересно, да. Да. Тоест, тук не става въпрос за някакво отделене, бягство в миналото, там където то е населено с добрите сенки на хората от кръга мисъл, да, Вазов и кой ли не. Не, не става дума за това, а професор Неделчев много активно мисли, говори, дебатира, пише и върху съвременния литературен живот, процес, включително и в това, което става извън София, в различни региони на България. Тоест, той примерно непрекъснато снове между различни градове на България и се среща, говори с техните писатели, с публиката там. И въобще това не е такова кабинетно, строго музейно или такова свръхакадемично занимание. Напротив, аз, впрочем, в Литературен вестник това акцентирам. Той е акционист в литературата изобщо. Той непрекъснато много обича да казва: абе, трябва да направим еди каква си акция. Вчера еди каква си акция проведохме някъде. Сега обявявам акцията годината на Биньо Иванов. Или пък акцията траурната година на Яворов. И така нататък. И това са действително акции, кампании. Той наистина обича литературната история и съвременната литература да действа. Но да я живея не сам, а в общност. Да, това е ключово важно. А когато няма общност, човек трябва да си я създаде. В Нов български университет има общност. Не, това няма спор по този въпрос. Ректора на Нов български университет, който е и наш колега, и наш вдъхновител в именно това проучване, за което стана въпрос, както и, разбира се, председателя на настоятелството професор Веселин Методиев, са наши съмисленици. Много благодаря от сърце. Пак казвам, в аванс ще си честитим вече лично в неделя. Много, много се радвам, че такъв повод ни събира. Да не говориме за деца вика тези от острова на блажените, а да влеземе в настоящето, защото то също ни дава във ваше лице такива поводи за размисъл. Благодаря от сърце. И аз много благодаря. Връщаме се при Александра Гюзелева. Дими, а ние сме вече тук с Кварто квартет, музикантите от Кварто квартет. Както виждаш, прекрасно настроение, те си носят инструментите. Като свърши нашето пряко включване, ще започнат да репетират тук. Гостували са в нашето предаване, но все пак да припомня, всеки с музикант със своята биография, но Кварто квартет от 2005 година съществува от 2012 камерен състав към Софийската филхармония. И тук сме заедно с Иван Пенчев, с Татьяна Тодорова, с Димитър Тенчев и Светлана Станчева. Здравейте, на добър час! Здравейте! Благодарим много! Да започнем разговора с предстоящия концерт тук в неделя на 17 юли позаглавен на юг. Какво ще чуят зрителите и вашата публика? Да, първоначално аз си мислих да го наречем горещо на юг. И всъщност избрахме едно от няколкото варианта на заглавие, защото предположихме, че 17 юли е ще една топла лятна дата. Тук обстановката, виждате, е прекрасна. И единственото, което липсва тук, е музика. И тя не липсва, има прекрасни концерти, да. Да, и сега в неделя всъщност ще направим едно представяне на лятна музика, лятно-морска музика от Италия, от Аржентина, от Испания. И сме подбрали произведения, които може би публиката ще свърже най-вече с лято и с слънце. Кои са те? Танго ще чуем? Да, категорично Пиецола е един от тях.
Сега той е така не точно танго. Това е така доста сериозно произведение, писано за филм, което ще изпълним танго балет. Този филм не се е осъществил. Така ли, разкажете ми? Да. Поръчват му да напише музика за кратък филм. Късометражен, мисля, че се наричаше. Да. И всъщност филма, поради липса на спонсориране, не се е осъществил, но той написва така или иначе музиката, а тя става много популярна всъщност от... даже по-популярна от идеята за филма. И, кои други композитори сте включили? Включили сме Хоакин Тори на една молитва на Тореадора, как той си представя една много-много един много слънчев следобед в Испания и Тореадора как се моли преди коридата да спечели и да оживее, естествено. И всъщност основно това, което ще е много интересно за публиката, е един Паганини квартет, гранд квартет. Да, квартет, наистина много невероятна музика. Естествено, Иван Пенчев, в образа така на един виртуоз, ще изпълни по много красив начин тази творба. И всички ние, но той е основната така действаща роля, е отредил на първата цигулка. Колко често през лятото правите концерти на открито? Стана дума, че това е различно предизвикателство спрямо звука, спрямо атмосферата. Самата акустика е различна и има много от време на време тук някой самолет като мине. Нали, всичко това е леко разсейващо. Ако има вятър, по-различно е като усещане, но пък е много красиво и лятото трябва да използваме външното пространство, особено след пандемиите. И това си е така чар. Има и чар, има и трудности, но... Отдавна не сме се срещали с вас, поне в нашето предаване, като споменахте пандемията. Кои са най-важните концерти, най-важните събития за вас през изминалия сезон или може би и по-отдавна? Всъщност, за нас всички концерти са важни. Не ги определяме кой е по-важен или не, но се случваха много интересни неща и за нас самите. Сега на мен се пада честа тук да представя, може би защото ми отива на роклята. Да помагаме. Ми отива на роклята. Да, това е нашият нов диск, Нарцис, нарича се, с авторска музика на гръцкия композитор Янош Елойо. Той се свърза по много интересен начин с нас. Естествено, не толкова интересен. По интернет осъществихме страхотна връзка, контакт, приятелство. И той ни покани по-скоро да запишем неговата музика. И това е нашето ново и за нас представяне. За съжаление, все още в България меломаните не могат да закупят диска, но поработим по този въпрос. За сега той се разпространява единствено само в Гърция. И от този диск всъщност тръгна това, че този композитор, Янош Елойо, ни покани миналият месец да участваме на интернационален филмов фестивал за документално-късометражно кино в драма, като музиката, която изпълнихме, пак е негова авторска към филма «Гората на желанията». Ето, носим си лека презентация за него. «Гората на желанията», като музиката не е от тази, която сме записали на диска, но всъщност, тъй като е авторска, е много сходна като стил. За моя изненада, предполагам и за моите колеги, този стил музика е всъщност доста популярна сред гръцките слушатели, но всяка нация, знаете, че има своите вкусови предпочитания и се надяваме, че всъщност ще има успех и тук, когато го представим. Кога ще бъде това? Имате ли дата само? Все още не, защото зависи от гръцките ни партньори.
там е тяхната организация. Главно те се занимават с тази организация. Добре, като изключим диска, какъв сезон оставяте? Той не е приключил за вас и какво предстои? Сезона приключва, може би, с този концерт, летен. И така или иначе се отдадем на една заслужена почивка след интензивния сезон, в който имахме редица концерти, така че мисля, че това ще бъде един достоен финал. Каним публиката да се наслади на тая красива музика. 17-ти всъщност закривате за вас сезона с поглед към предстоящото. Поглед за предстоящия сезон. Ами по-скоро в момента всички имаме нужда така да поемеме една хубава почивка, за да имаме нови възможности, нови мисли, нов заряд за предстоящия сезон, който също ще е много интересен. Ето Иван Пенчев може да... В следващия сезон смятам да продължим няколко линии, от които са много желани от публиката и успешни за нас. Едната със сигурност е Вивалди на 1 март. Категорично ви го препоръчвам, защото миналата година, миналия сезон, всъщност тази година, направихме екстравагант с 12-те концерта за Цигулка. До година смятам да направим подобна програма с други концерти. Според мен март с Вивалди е прекрасно. Януари с Моцарт на 27 януари със сигурност ни очаквайте в зала България на рождения ден на Моцарт. Тази година смятам да изпълним 10-ти квартет на Шостакович в един оркестров вариант на Баршей, който никога не е изпълняван у нас, със сигурност. Като каза оркестров вариант, всъщност ние, нашите концерти, така, винаги са, надаваме възможност да споделим сцената с наши приятели, колеги, които работим в чужбина, тук от всички оркестри. Т.е. ние си имаме така музиканти, с които работим достойно. Както и всъщност много важно нещо, да, ние приключваме нашите концерти тук в София, но пък който иска и има възможност през лятото, може да ни гледа да чуе наш концерт в Царево и на Билоградчишките скали. Всъщност, само с две думи, кога? Значи 15 август и Българчески скали започват поредица концерти от 26 до 3 септември. Като ние сме на 1, 2 и 3. Всъщност това са едни проекти, организирани от фондация Нашия дом е България. Всъщност ние заедно работим за... Заедно с тях сме неотменна част от техните проекти. Добре, тук слагаме край на нашето пряко включване. На добър час, всичко, което предстои и най-вече за близката дата, 17-ти. Близката дата е непременно да заповяда публиката на всяка неделя. Тук ще има прекрасни концерти на Софийската филхармония. И начален час 18.30, нали така? Да. С тази покана се разделяме. Много ви благодаря. Дими, към теб. Благодаря, Шани. И преди да поемем мощната струя филмови летни предложения от нашите приятели Иванов и Дринов, в следващите минути ви представяме и акценти от лятната програма на Българската национална телевизия. Това лято приключенията на Румбата, Аз и Роналдо, политическия трилър Четвърта власт, както и още много очаквани филмови заглавия, се завръщат в ефира на БНТ от този месец. Докато едни от най-гледаните предавания в ефира на обществената медия са в лятна пауза и се подготвят да се завърнат през есента, малки и големи ще могат да си припомнят любими филмови заглавия. Двучасовия детски слот със специална селекция от филми за най-малките ще се излъчва всяка сутрин. В ефира на БНТ се завръщат и някои от хитовите и любими телевизионни сериали. Ще можем да си припомним неостаряващите приключения на веселата компания от клиника на третия етаж след обед, а всяка вечер любими български сериали. От 18 юли могат да бъдат видяни филмите Благуните, Войната на таралежите, Васко да Гама от село Рубча, Последите на капитан Грант, Ваканцията на Лили и Златно сърце. А от 6 август, всяка събота и неделя, от 8 часа сутринта до 11, мълчуганите ще си припомнят Румбата, Аз и Роналдо, Случаят в Кюри, Островът на сините птици, Легенда за белия глиган и Резерват за розови пеликани.
Всеки четвъртък от 21 часа и събота от 19 часа зрителите могат да видят избрани документални филми. Сред тях са разказа за непопулярната страница в историята на България около Втората световна война, Второто освобождение, за сраженията по време на Първата световна война в Белите орли и изповед с музика за челиста Анатолий Кръстев, както и мълчание с достоинство за българските кинорежисьори Ирина Акташева и Христо Писков. А в ефира на БНТ 2 от 23 юли могат да бъдат видяни екранизации по българска литературна класика като допълнение за задължителната учебна литература на учениците. Сред тях са филмите Подигото, Чичовци, Бай Ганьо и Иконостасът. От 24 август до началото на месец септември от 10 часа по БНТ 1 ще бъдат излъчвани игралните филми Здравей бабо, Деца играят вън, Куче в чекмедже, Мигове в кибрите на кутийка и Таралежи да се раждат без будли. Повече подробности за програмната схема на обществената телевизия може да видите на сайта на БНТ. И така, отдаваме се на две филмови теми, горещи летни филми и Харисън Форд на 80 години. Благодаря Иванов, Димитър Дринов, това вече го казахме за трети път, но за да ни е по късмет. Както се казва, американския Михаил Надежда, че стана на 80 години също, но ние ще започнем първо с летните ни предложения. Да, ще започнем с летни предложения, филми, които най-вероятно няма да говорим в ефира на Култура БГ, просто защото наистина излизат в периода на ваканцията, но са любопитни по една или друга причина, пак доста разнообразни. Това са филми, които специално аз нито един от тях не съм гледал, те са съвсем нови, някои още не са излезнали, така че по-скоро като ориентир ги казваме. И мисля да започнем с Fire of Love, документалния филм, който е посветен на Кати и на Морис Крафт. Това са двама вулканолози, които всъщност посвещават живота си не просто на изследване на вулканите, а на изследване от непосредствена близост. Те прекарват живота си в много рискови ситуации и всъщност това в крайна сметка им коства и живота. Те всъщност загиват в Япония през 1991 година, след като ги помита един пирокластичен облак или поток, както е може и по-правилният термин. Това е нещо, за което говори Вернер Херцог в един негов филм, който е посветен на вулканите и се казва Into the Inferno. Също препоръчвам да се види. Но този филм е с много архиви, много любопитна история и макар да е с така фатален край живота на тези двама души, те са загинали, колкото и по странен романтичен начин да звучи. Загинали са, докато правят това, което обичат и са били с човека, когото обичат. Като актьор на сцената, нали? Общо взето, да. Любопитно много, пак казвам, с страхотен архив. С удоволствие ще го изгледам, когато имам тази възможност. Да, малко разнообразие трябва да се гледат и документални филми. Това са пионери в вулканологията, в тази наука и тяхната любовна история, житейска история също толкова интересна, колкото и предмета, с който се занимават. Наистина е, ако не сте ги чували до сега, гледайте филма. И сега ни рязък завой към комерциалното и, нали, подчертано попкорн кино. Това е филма The Grey Man по романа на Мат Грейн и Сивия, който роман е издаван и у нас. Шпионски екшен трилър с участие на Райан Гослинг, който в момента е в нашия ефир, да, уважаеми господин Дринов, българския Райан Гослинг. И като може би злодей или най-малкото неговия опонент е Крис Еванс, макар че реално най-големият злодей, като гледам, може би ще е мустака на Крис Еванс. Филм, който е режисиран от братята Русо, които до този момент имат основно супергеройски филми в актива си. Филми, които ние вече много-много не уважаваме с уважаемия Митко, но те са много добри в хореографирането на екшен. Така че ако не друго, поне това, което се вижда в трейлера, вероятно ще се види на голям екран, ще бъде някакво забавление, което гледаш, забравяш за известно време проблемите си и когато филма свърши, се сещаш за проблемите, забравяш филма и живота продължава. Това, ако не се лъжа, е най-скъпата продукция на Netflix. Наляли са пари хората, които обичат шпионски филми и екшени, нещо като Мисията невъзможна. Или Райан Гослинг, да. Тумба от почитатели. Абсолютно. И Крис Еванс има тумба от почитатели. Той не е за изхвърляне, така да се каже. Но със сигурност е амбициозен проект, това, което искам да кажа. Това е за така мъжката част от нашето население, които обичат тестостерона и екшена. Мисля, че този филм ще го предложи. Не очаквам да има някакви интелектуални дълбочини, като шпионски филми, като Дама Попасо, Шпиони, нали, този велик
филм. Благой каза, наистина, за мен най-добрият злодей тази година ще са мустаците на, на Крис Еванс. Просто въобще те и двамата май са натиграни от така, лицевото им окосмяване, но все пак са хубави момчета. Да. И като си говорим за злодей, да минем към моя най-любим злодей Джордан Пил, режисьор, когото аз много не харесвам, обаче пък на Запад, особено по-левите така и медии, и въобще критици обожават. Джордан Пил, който нашумя с филма Get Out и после с филма Us, не съм сигурен как е на български Us, ние може би. Get Out беше бяга и сега, сега излиза филма Nope, който пък се превежда като не. И аз имам нова очаквания, просто защото за пореден път виждам някаква претенция за мистерия, за оригиналност, може би евентуално за социален коментар, казвам само може би. Но това са филми, както и много пъти сме казвали, които Джордан Пил прави с според мен амбиции и претенция, да, както, както споменах, но са по-подходящи за някакъв телевизионен формат, тип Зоната на здрача и нищо повече. Според мен е наценен, но компетентен режисьор, безспорно. Не очаквам, че на мен ще ми хареса, вероятно някакви други хора пък ще го харесат. Доста компетентен е, технически, аз имам възможност да го видя този филм, технически е съвършен. Аудиовизуално е супер, операторът е Хойте Ван Хойтема, който е работил с преди малко цитирания Томас Алферсън като режисьор, работил и с Кристофър Нолан, още визуално е приличен. За мистерията няма да казвам нищо, опит за някаква не е толкова деконструкция на жанра, по-скоро като жанрово упражнение за нещо, което не сме виждали скоро на голям екран през лятото. Това е целта. Филма се продава като холивудски летен блокбастър, но всъщност има така чувствителността, естетиката на по-независим филм. Дали комбинацията от двете ще работи, всеки ще се причини сам за себе си, но принцип е интересно заглавие като мистерия и нещо по-различно на голяма кръв. Да, и от жанрово към жанрово кино пак продължаваме с филма Bodies, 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 Тела, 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 примерно, ако така ще го преведат на български. Нещо като сатирична такава слашър, хорър история. Слашъра, както знаем, е под жанър в, в хорора. Страшно момиче. Да, аз ще го стигнем и до там, да, но все пак за по-важното да кажа за моят любим слашър, че е много експлоатиран жанър и тук са се опитали да направят нещо, което вероятно ще бъде атрактивно за аудиторията, защото е, пак казвам, в синхрон с някакви съвременни тенденции и наративи. На мен трейлър не ми харесва, но това не означава, че филма няма да е добър. Ще видим и ще разберем. Много искам да видя Мария Бакалова, която наистина има роля във филма, да я видя във филм, който ни харесва, все още не се е случило това. Ако не се случи с този филм, може би до година ще се случи с един филм на Джеймс Гън, който предстои. Да, това е новият трейлър, който е доста по-интересен от предния, не знам дали си ги гледал. И двата принципно аз бих бил скептичен като този филм като слашър, ако беше на Blumhouse, компанията, която е така на върха на всякакви класации по приходи за хорър филми и класация, която също така, нали, т.е. компания, която също така и разваля добрите хорър заглавия, поне в моите очи. Но този филм е продуциран и разпространяван от A24, една компания, която прави, според мен, най-страхотните филми последните години, които са жанрови, а и не жанрови. Винаги са много интересни. И това е нещото, което провокира най-голям интерес в мене. Може би ще видим нещо, което не става ясно от този трейлер и ще бъде по-различно като изживяване. Мога до някъде да разбера оптимизма на Митко заради A24, макар че те напоследък също правят глупости. Наскоро пуснаха един слашер, който се казва X и беше според мен доста лош. Но се надяваме, че това няма да е такова. Да минем към Джордж Милър. Да минем. 3000 Years of Longing, ако не греша, беше точното заглавие. Джордж Милър е наш много голям така фаворит, защото той първо е австралиец, който избухва през края на 70-те, началото на 80-те с поредицата за Лудия Макс. И всъщност той е реално отговорен за, може би, най-добрия драматургичен екшен, случвал се последните 10 години. И това е четвъртата част на Лудия Макс, която ние много харесваме. Тук той се вижда, че е развихрил въображението си, нещо, което умее. И се надявам да има творчески контрол и над финалния монтаж на филма, защото наистина има какво да предложи и като композиция на кадри, и като структура, и въобще. Тук имаме Идрис Елба и Тилда Суинтън, много интересна комбинация, прекрасни актьори. И силно се надявам този филм да се окаже едно така от събитията. Не бих казал чак някакъв сериозен дълбок артхаус филм, но все пак да е нещо повече от стандартния комерциален филм. Който се заиграва с арабските приказки, митове. Идрис Елба е в ролята на джин, че изпълнява желание, може би не. А Тилда Суинтън е
То е глобално богатство. Тази жена е просто уникална. Аз ги гледал. И под режисурата на Джордж Милър, който е по-така френетичен режисьор, ако мога така да се израза, комбинацията от двамата ми е много любопитна. Първият тизър на този филм е най-добрата реклама тази година, която съм виждал. Да. Огромно желание. Освен това, Джордж Милър е носител на Оскар за филма Happy Feet. Да, дори в анимацията се справи. Отделно го познавам и като режисьора на Вещиците от Иствик и отделно други филми. И сега от нещо, което имаме очаквания към него, към нещо, към което нямаме много очаквания. И това е филма Prey, ли се казваше, Дрим? Подсетиме този за хищника филма Prey. Да, ето го виждаме сега кадри. Това е един франчайз, който също много е изцеден и много е изстрадал от разни продължения. Последната част на Хищникът, която излезе преди няколко години и е дело на Шейн Блек, е със сигурност един от най-лошите комерциални филми, които аз съм гледал, може би той е век. Наистина покъртително лош филм на много нива. Но от друга страна, старите филми, първия Хищник, който е на Джон МакТирнан, пък е едно от най-добрите неща в жанра, изобщо случвали се. Тук специално концепцията не е лоша, любопитна е, тъй като връща цялата история назад във времето. Очевидно индианци в Северна Америка се опитват да оцелят, докато ги напада извънземно. Проблемът е, че още от трейлера започваме да чуваме реплики, които звучат като слогани от митинги съвременни, разбира се, с така либерални послания, което по принцип за друг филм, особено съвременен, мога да го разбера, но няма много логика тези персонажи по този начин да мислят и по този начин да говорят. Тоест аз очаквам по-скоро жанров филм, експлоатация на някакъв франчайз, който е бил успешен преди години, който се използва за някаква политическа платформа. Дано да греша, за сега моите очаквания са приблизително на нулата. Моите очаквания са да е по-добър филм от предишния. Просто не мога да си представя нещо по-тъпо. Може да е по-лошо, да. Може би само ако сме го снимали ние тук. Ама това е друга тема. Точно така. Не е българското кино. Извинявам се на колегите. Ти визираш себе си или визираш индустрията? Това е добър въпрос. Не знам, всеки сам си направи изводите. Всеки сам си преценя. Режисьорът Дан Трактенбърг е много любопитен. Той режисира друга част от един франчайз, Cloverfield се казва. Cloverfield Lane и направи доста приличен филм, мога да кажа такъв камерен, интересен, много добре режисьорски пипнат. Кадрите, които виждаме в този трейлър, така ми вдъхват доверие, че поне визуално ще изглежда наистина прилично. Много се надявам да няма лозунги. Историята предполага наистина интересен, любопитен сблъсък. Макар и да сме го виждали Пат Арни да се справя с хищника точно с такива пособия от едно време, оставаше обезоръжен, Као и Колчета. Повторението, когато е направено по такъв начин, не е лошо. Тъй че стискам палци. Има още 3-4 минути. Да, ми е нужно много набързо да кажем за Beast, един филм, който е с Идрис Елба, ние го споменахме за по линия на предишния чудесен филм. Чудесен актьор, аз много. Идрис Елба е чудесен актьор, макар че понякога прави грешки в кариерата си, Тъмната кула, например. Но този филм, аз още не съм го гледал, той Дрино ще каже може и повече, влиза в нишата, в която беше филма Опасни води, ако не греша така се каже, филма с съпругата на Райан Рейнолдс. Тоест, ние имаме някаква ситуация, при която герои са в екстремна среда, заплашени от някакво диво животно и трябва да оцелеят. И разбира се, нещата са силно преувеличени по отношение на тази заплаха. Поведението на животното е много нетипично и много не се връзва с реалността. Моят фаворит по отношение на такъв тип филми е Призракът и мракът, който излезе през 90-те години. Е превъзходен, защото той не е толкова екшен или хорър или трилър, той по-скоро е психологическа драма на фона на някаква такава ситуация. Призракът и мракът има сериозна литературна основа, дето е вдъхновено по действителни събития. Там има сценарий, има драматургия. Този филм най-лесно ще го така разберете, като B-movie, creature, feature, чудовище по някаква форма атакува и изяжда малка група хора, тук е за семейство, чисто и просто оцеляване. B-movie направено от класен режисьор, с повече пари и с добър актьорски състав. Визуално изглежда прекрасно, киното вътре е на ниво, с много дълги кадри, технически е чудесен. Просто трябва да приемете факта, че наистина това е B-movie забавление, т.е. не очаквайте Призрака и мрака дълбочини, а просто как един лъв. Да, както виждаме и в този кадър, очаквайте плитчини от този филм. Не, става. За лятото, вместо кули, всяка година ни турмозат са кули.
Лъвче. Да разноблази малко лъвче. Да, да. Не ми хубаво. Ще е интересно, ако лъв да ги тормози в Африка, лъв да ги тормози някъде в океана. Ще е интересно инвесия. Да. Кинг Конг как го пренесе? Няма да влизаме в тия така, теми. Така, така. Няма невъзможни неща за високите бюджети. Точно така. И да уважим сега легендата Харрисън Форд с няколко думи. Точно буквално, така. Разбира се, няма каквото и да кажем, ще изглежда много тъпо. Пропускаме Bullet Train с Брат Пит и Чудесно, за което Харрисън Форд, който стана на 80 години, актьор, който започва трудно кариерата си, предсказват му провал, да не се занимава, но той все пак, нали, е упорит. И в крайна сметка, нали, първо имаме Американски графити, който е успешен филм, но той става звезда с Star Wars първи епизод, реално четвърти, но първи хронологично по степен на излизане. Джордж Лукас го прави наистина звезда. Да не забравяме обаче, той се е снимал и в при Фрэнсис Форд Копола, и то в два филма превъзходни също. Разговора и Апокалипсис сега в малки роли, но все пак го има, да, което е важно. Важен опит и важна така част от портфолиото му. Смятам, че той щеше може би да остане в сянката на Междузвездни войни, както Марк Хамил остана, ако не беше всъщност повтарянето на модела чрез Индиана Джонс. Тоест, той чрез Индиана Джонс излезе от сянката на Хан Соло и стана вече наистина много голям. Надкрачия, да, даже в пъти според мен. И така, направи някакви лоши стъпки в кариерата си. Например, сега засне пети Индиана Джонс, който вероятно ще е плачевен филм, но това не променя факта, че е абсолютна легенда, макар и много кисела легенда. Супер киселяк, но това му е хубавото. Има такова излъчване. Много малко съвременни звезди имат такъв слагър, има една дума на английски. Естествено всички го помнят с Star Wars, Индиана Джонс, Джак Райан, големите франчайзи, но той 80-те години направи доста интересни роли. No. Беглеца, свидетел, за който има номинация за Оскар с Питър Уир. Работи с големи режисьори, Синди Полък. Жив гявол, казано така, просто народно. Да, на Пакула. Полански с Франтик. На Майк Николс, един от най-гениалните за мен режисьори. Работещо момичка, ето комедия. Избира си, виждаме го в не само екшена и такъв малко непокист. Виждаме го в драматични роли, качествени комедия, като комедия. Интересен, много любопитен актьор, да е жив и здрав. Ако ще да снима Индиана Джон 6 и 7 да снима, всичко ще му се радваме и ще му благодарим. И е важно да споменем най-добрия филм, в който той играе главната роля, именно Blade Runner. Абсолютно, абсолютно непреходен Факт. Филм. Факт. Да. Нищо нямам какво да кажа по въпроса, съгласен съм напълно. Благодаря ви от сърце. Ние отиваме към една тема, свързана с много бурни реакции. Това, бурните реакции предизвика смяната на мозайката на Централния площад в Карлово. В сряда ви показахме мнението на хората, които протестират срещу тази промяна. А сега се включваме с скулптура Жорж Трак, който я е монтирал. Владислав Селов е с него. Здравейте! Наистина граждани на Карлово споделиха своето възмущение от премахването на части от архитектурно-художествения ансамбъл, построен през 1987 година. Части премахнати при настоящата реконструкция. Не намерихме тогава ответна позиция от страна на кмета на града. Сега се срещаме с Жорж Трак, по чиято преценка е премахната мозайката около така наричания сух фонтан, една от основните точки за възмущението на гражданите. Здравейте! Здравейте! Така, по ваша преценка, мозайката е била в лошо състояние и инвестицията за нейното пълно възстановяване не би била съответна на стойността и. Правилно ли обобщавам основанията? Така е. Моето така участие в този, така да го нареча, проблем в град Карлово е може би от 5-6 години. Тоест, в продължение на не един мандат, ръководството на града е търсило възможност да направи по някакъв начин тази мозайка по-лицеприятна. Зато и защото в последните години, благодарение на нещо, което технически явно бързината, с която са били извършване на времето, знаете как се правиха подобни обекти, за поредната тогостуване на дипломатическия корпус, нещата ставаха много бързо и много своевременно. Така и в тази година, 1987 година, фактически нещата са били направени доста бързо и те са направени от тогавашния комбинат за монументално изкуство, който по-късно стана арт-център и на тази фирма аз бях 20 години управител. И като такъв бях поканен на такава експертиза, отидах, огледах ми, първоначално, говоря доста преди години, може би 5, може би 6, огледах ми състоянието, дадах си препоръките и казах, че
този камък, от който е изпълнена тази мозайка, има временен характер и то интериорен характер. Значи това не е материал за екстериор, камо ли за фонтан. Зато и защото той е хидроскопичен, зато и защото е слаб, той има варовикова същност. Значи това не е нито мрамор, нито гранит, нито някаква такава трайна субстанция, която да устои на времето. И фактически през тези почти 40 години този фонтан се беше самостротил. Затова така видимо съм докоснат от претенциите на адвокат Банков, който изрази, че това били плочки за баня. Ето ги плочките за баня, с които в момента е направен този новия фонтан. Значи това са гранитни тесари, които са с полирана и неполирана структура, горена структура. Това е направено, за да може мозайката да трепти и за да може под светлината и водата тя да излъчва цвета, формата и посланията, които са поставени в нея. Тъй, че... Не знам дали адвокат Банков имаше предвид вашата работа или цялостната настилка на площада, която вероятно също не е от най-добрите. Той каза много категорично, че това били плочки за баня. Аз тук съм съгласен, че може да са плочки за баня, но за римска баня. Значи нещо, което са правили императорите на времето за хилядолетия. Така мога да приема, защото там, където има вода, има освен красотата на водата и възможността човек да измие и изтрие поколения натрупвания. И смятам, че тук, като гледам нали, хората, които бяха обявени за общественици, аз виждам в тях една политическа инсинуация, която се използва в момента, за да може да атакуват по някакъв начин успешното ръководство на град Карлово. Не знам правото на отговор дали трябва да се държи и такива послания. Това са си граждани на Карлово и ние като такива ги снимахме. Ще покажете ли къс от мозайката на Анастасия Кметова? Ето също... това е керамика, ето виждате, значи, която беше обявена по тяхното изказване и то на наша колежка Канарова, която каза, че нещото било боядисано. Значи, това е типична керамика, която обаче, ако мога да кажа, че е по-различна от предишната, това, че аз избрах нейният цвят да не бъде шамотният цвят на структурата, а шамотният цвят е ето това. Да. Да не е този цвят, а да бъде керамиката с глазура, с ефектна германска глазура, която му гарантира във времето съществуването. Добре. Зато и защото това се изпича на 1200 градуса. Добре, професионални детайли, които надявам се, че имаме и професионална публика, която ще разбере. Даваме и кадри от мястото. Това несъмнено е полемика, която ще продължи. Благодаря много на Жорж Трак за споделената позиция. Само да допълна малко за авторските права, ако може. Благодаря, Влади. Ние продължаваме напред в 8-то издание на Международния музикален фестивал Алегра. Той се открива тази вечер в зала България. Успоредно с това Националното музикално училище е домакин на майсторските класове в рамките на Международната лятна академия, която е част от фестивала. Фестивалът Алегра прави своите първи стъпки в София. Алегра е един международен музикален фестивал, който се провежда всяка година в средата на месец юли. Това е вече 8-то му издание. До сега 7 издания бяха проведени в Русе. Фестивалът включва както концертна програма, на която софийската публика може да се наслади в зала България, така и академия, в която са включени 10 майсторски класа, 4 по цигулка, 2 по виола, 2 по виолончело и 2 по оркестрово дирижиране. Майсторските класове започват с професор Никола Паске, който отваря широко вратите на професионалното познание пред млади диригенти с амбиции да изградят успешна кариера в тази сложна професия.
Не мога да ги науча да бъдат диригенти. Мисля, че в дългия си живот като преподавател никога не съм научил някой да е диригент. Но може би имам добър нюх за откриване на диригенти, да откривам хора, които имат, както казвам, свещения огън. За една седмица мога да им дам импулси, мога да им покажа кои са уменията, върху които трябва да работят, къде са трудностите, къде са предизвикателствата в техния професионален живот и работата им. Така че мога да се постарая да им дам импулси, за които да мислят, когато си отидат вкъщи и да развият нещата, за които съм им говорил. Националното музикално училище е естествен партньор и домакин на фестивала. Световните музикални звезди и педагози, които гостуват, дават шанс на учениците и преподавателите да разширят професионалните си хоризонти. За нас е важно да се провеждат такива фестивали, защото всъщност това е едно естествено продължение на обучението, което нашите ученици получават в музикалното училище. Тук те постъпват, както знаете, съвсем манички, прекарват целия процес на обучението си и след това се насочват към висшите учебни заведения. И изключително важно е провеждането на подобни академии и на майсторски класове, каквито се провеждат непрекъснато в музикалното училище, защото всъщност по този начин нашите ученици срещат, може би, своите бъдещи преподаватели, професори. В случая европейските музикални академии, по някой път и световни. Майсторските класове запознават, те са интересни не само за децата и за преподавателите, защото те срещат колегите с различни школи, съвсем отблизо, с различни преподаватели, с възпитаници на различни школи, тъй като в майсторските класове участват, има много участници от чужбина. Музиката, както и много други професии, но изкуствата специално са една област, в която човек винаги се развива цял живот. Така че мисля, че за всички това изживяване ще бъде много полезно. Край на този месец предстои да се проведе творческа лаборатория Крикор Читинян за запознаване с хоровата музика. Поводът за днешната ни среща е творческата лаборатория за запознаване с хоровата музика и един предстоящ немалък майсторски клас в Пловдив. Да ни разкажете повече въобще за зараждането на това събитие и на тази лаборатория. Това е един радостен повод. За шести път имаме възможност да организираме в Пловдив творческата лаборатория за запознаване с хорова музика. Такава беше идеята на майстор Крикор Читинян, знаете, дуаен в хоровото изкуство в България. Неговата идея беше да запознава участниците с нова хорова музика и все пак, понеже това е един извън академичен формат, да надгражда в посока знанията на участниците, които се записват. И трябва да ви кажа, че има хора, които за шести път от 2015 година насам не пропускат да идват всяка година и да участват в творческата лаборатория, която се провежда по традиция в музикалното училище в Пловдив. Вие самия се занимавате активно с дирижиране и вашия път е дълъг от България до Испания, като работите и в Варна. Да ни разкажете повече и за пътя ви до момента и разбира се какво ви носи най-голяма радост в дирижирането, спецификите, които вие самия забелязвате. Да ви кажа, аз съм малко като средновековните трубадури, които са обикаляли от едно място на друго, за да изпълняват музика. Аз напуснах България
през 2008 година и от тогава съм сменил няколко държави. Смятам, че това много ме обогати, защото съм се запознал с различни култури, видял съм как хората правят музика по другите места, научих няколко езика, докато накрая се озовах в Испания. Но държа да отбележа, че през цялото време не съм късал връзката си с родината, с България. Майсторския клас ще завърши с концерт, който аз бих искал да анонсирам от екрана на Националната телевизия на 30 юли в 18 часа в голямата епископска базилика в съпровод на струнен квартет, музиканти от Пловдивската опера, акордионистът Калоян Куманов и на пианото ще бъде Магдалена Воденичарова. Ние сме ръководителите Кръстин Астев и Сергей Павлов на този майсторски клас, на който ще връчим концерт, на който концерт ще връчим и наградата Четинян, която се дава за цялостно представене на един от участниците тази година. Участниците тази година са активните 10 от 3 държави. От Турция, Македония и Испания. Искам да поздравя всички онези, които се записаха тази година отново на майсторския клас и на тези, които идват за пръв път, защото това е една храброст да се явиш пред някого, да дирижираш, да си вдигнеш ръцете и да искаш да научиш и да бъдеш критикуван, разбира се, по най-деликатния начин и да искаш да се развиваш. За мен това е много важно и ми доставя истинско удоволствие да гледам хората как искат да се развиват. Според мен това е нещото, което ме зарежда и ми дава сили отново и отново всяка година да организирам този майсторски клас. Просто благодаря на хората, които искат да направят нещо за себе си. Ами това беше от нас за този сезон. Вие, моля ви се, не страдайте, не потушавайте своята вътрешна мъка с алкохол или евтини опиати, по-скъпите са по-добри. Ще се видим отново на есен. Живот и здраве, разбира се, като един истински повторяч, ние винаги се явяваме на поправителен. Желая ви прекрасно лято!